С следващия ни гост, Стоян Панчев, финансист и икономист от експертния клуб за икономика и политика. Освен това, именник, честит празник. Благодаря, благодаря, добро. Жив и здрав. Благодарим, че сте тук точно днес. Навсякъде има коментари, такова преизчисляване на пенсиите, не е имало 12, даже от 13 години. Повишаване на доходите се отчита на годишна база. В същия момент видяхме рекорди по отношение на инфлацията. Да. И даже и прогнози, че тя ще продължи повече. Можем ли да обясним едни 100 лева, какво ще се случи с тях, с тяхната покупателна способност следващите месеци? Колко ще бъдат като възможност да купиш? И това повишение на пенсиите ще бъде ли изядено, например, от инфлацията или не съвсем? Ами това, което се е случило, например, от, ако сравним 100 лева през ноември миналата година с 100 лева ноември тази година, това са последните данни на НСИ, знаем, че реалната им стойност се намалява с 7 лева и 3 стотинки. Има инфлация от 7,3%. Значи 92 и нещо. И 7. Това е реалната стойност на тези 100 лева. Това ни показва инфлационния индекс. Това, което беше договорено при актуализацията на пенсиите, например, кога беше, септември месец, е увеличение от 12,5%. Сега аз предполагам, че до януари месец ще достигнем вероятно около 10% инфлация, така че около 10% пункта от тези 12% ще бъдат изядени. Тоест, ако от 100 лева ни дават 12 повече, 10 се взимат през инфлацията и от факта, че цените на всичко... Да, просто реалната им стойност намалява с толкова. И въпросът е, разбира се, как ще продължи тази тенденция в следващата година. Що се отнася до доходите, знаем, че пак в същия диапазон от време, да кажем от ноември миналата година до ноември тази година, доходите от заплата са нараснали с 11%. Тоест и те са изпреварили в някаква степен инфлацията. Но горе-долу се нулират ли, като слушам съотношението? Вижте разликата, значи 11 минус 7, знаете, че това, тоест, реалното увеличение на заплатите, средно агрегирано за икономиката, е било около 3-4%. Истината тук, сложният въпрос тук е дали това ще продължи в следващата година. Тоест, първо повишаването на инфлацията, второ повишаването на доходите. Тук във вашето студия аз слушах синдикатите да казват: отидете и поискайте повече пари от вашите работодатели. Рядко се съгласявам с синдикатите, но това като лична стратегия от гледна точка на теория на игрите е правилно. Да отидете и да поискате вие едно увеличение. Те казаха 15%. Може би това ще е твърде много за повечето работодатели. Но като стратегия... Идете и си поискайте, да. И вие казвате това. Ами аз го казвам като лична стратегия. Сега ще покажа от другата страна, защото като икономическа политика и като поглед към самите производители, може би това не е правилно. Има една много известна връзка между инфлацията и заплатите, които влизат в една така наречена спирала. Те се гонят взаимно. Тоест, ако имаме увеличение на инфлацията, работниците искат увеличение на заплатите. Това довежда до по-голямо търсене на пазара, което пак вдига цените, което кара работниците отново да искат по-високи заплати и започва едно гонене в икономиката, което всъщност в крайна сметка първо създава проблеми на бизнеса, на производителите, защото те, да кажем, в сегашната ситуация, те са притиснати от по-високи цени на енергията, притиснати са ние работниците, които отиваме и казваме: дайте повече пари, притиснати са от това, че някои от тях, примерно, имат проблеми с доставките, проблеми с контролирани цени. Тоест, от гледна точка на икономическа политика не е много правилно това нещо да се прави, но ако сте работник, това е вашия шанс да актуализирате, както актуализираха бюджета, да актуализирате вашата заплата в конкретния случай. Според вас, вие споменахте и цените на тока, бизнесът се оплаква от нещо невиждано, от това цунами ценово. Ще приключи ли това повишаване или, напротив, кризата ще продължи вече и с фалити, защото тези помощи могат до един момент и до 1% да покриват загубите? То всъщност това е най-големият проблем за мен, че не съм чул, въпреки че се дават помощи, въпреки че се коментира точно този аспект на стопанската политика. Не съм чул някой да излязъл официален източник. Дали ще е БНБ, дали ще е... Въпреки че БНБ има прогноза, разбира се, и Министерството на финансите трябва да има прогноза, но не чувам разговор за това какви са прогнозите, до кога ще има тази инфлация.
моята прогноза, следейки нещата, смятам, че в следващите 5 години, ако искате, ще имаме завишена инфлация. Възможно е, има такива, обявено беше от централните банки, че те ще затягат паричната си политика в 2022. Тоест, възможно е да имаме, дори Федералния резерв каза, че ще вдига лихвите, възможно е да имаме свиване на инфлацията поне за част от 2022. Само че така голямата обща макрокартина, която включва структура на икономиката, включва това задлъжняване, което знаем, че съществува особено в еврозоната, демографската картина, ако искате, всичко това сочи за един продължителен период на висока инфлация. Тоест, дълго време не да свърши февруари месец, каквито по-розови сценарии. Дори, че няма да свърши февруари месец, второ, че дори може да нямаме намаляване на увеличението, защото реално ние, когато имаме 7,3% инфлация, както сега, за да имаме спад в цените, за да се смъкне нивото на цените, трябва да имаме дефлация, трябва да имаме минус 0,2% инфлация. Нещо, което ще се случи само при много сериозна рецесия, нещо, което видяхме 2020 в началото. Ако е толкова напред във времето инфлацията, какъв е вашия съвет за хората, които все пак имат някакви спестявания? Добре ли е да ги обръщат в, не знам, това с имотите приключили при тези цени, които имаме, да е добра и стабилна инвестиция? Злато или аз не знам какво? Или просто да ги гледат как се топят и да не рискуват? Не, да не ги гледат как се топят. Ако парите са ви просто на депозит в банка, реалната им стойност ще намалява точно заради инфлацията, а в някои случаи за по-големи суми има дори номинално отрицателни лихви. За хората, кое е най-масовото и безрисково и сигурно? Това, което е най-масовото, очевидно, че българите се насочат към имотите. Това е стратегия, която съществува от хиперинфлацията, ако искате, 96-97 година. И в това има логика. Мисля, че ако това е единствената ви възможност, може би това е пътя за вас. Разбира се, златото също е опция. То е изключително популярно напоследък, инвестиционното злато. Така, по-софистицираните инвеститори вече купуват биткоин, криптовалути. Банките, между другото, замествайки депозитните схеми, те предлагат възможност за инвестиции в взаимни фондове, което също е така относително лесна възможност. Въпреки че там трябва хората да знаят, че става въпрос за повишен риск спрямо. Ако фонда фалира, не се покрива. Ако дори фонда не, може би да не фалира, той може да реализира загуба и тогава вие реализирате загуба. Всъщност една стратегия, която е работила преди днес, според мен не е особено полезна. Знам, че също е популярна да се обръщат левовете в валута, примерно в евро, в швейцарски франкове, тъй като инфлацията в момента е глобален феномен. Това не е много добра идея. Няма особен смисъл това нещо да се прави. И вече от тук нататък човек трябва да преценява своя такъв рисков профил. Ако сте относително млади и така, имате време да се занимавате с този въпрос, влезте, прочетете нещо за биткоин, може би това е за вас възможната инвестиция. Ако така сте по-възрастни или нямате по-консервативни инвеститори, насочете се към имоти. Сега даже мисля, че беше регистрирана една възможност за инвестиция в малки суми в имоти. Тоест, дори да имате 30 000 лева, има възможност пак да инвестирате в имоти. Много ви благодаря. Съветите на специалиста Стоян Панчев ни беше на гости. Ние продължаваме с новините сега.